Стега. Нищо седи. Гледам. И обмисля. Помниш? Искам да уча астрономия пък. Щата Мурска няма такова. Май ще ходя към София. Пък и баща ми се търси работа. София, човек. То... София... Ама си идваш, нали? Колко да си идвам? От София до Липница е 3 часа и нещо. Така, ама... Пък и... Какво да правя тук? Да изляза на улицата, да си говоря с бабите, си разказваме истории. Да гледам колко се обезлюдява това село. Всеки ден да минавам по изоставени къщи, изморени хора. И да знам колко възможности има в града и аз да не се възползвам от нея. Ама... Не знам, човек. В града е по-хубаво. Имаш толкова възможности за развитие, млади хора, пък има и денонощни магазини. Сега да е по-хубаво, не знам. Аз това го намирам за по-хубаво. Кое? Това е разговор. Гледате спокойствието, възможността просто е така, седнеш и малко я погледаш. Самата идея да можеш да излезеш и да се разходиш нещо от трябва, защото искаш. Пък и ти какво правиш по въпроса за обезлюдяването на селата, като ти самия не иска да се върнеш? Гледай се, аз няма да се спра ходиш в София, ама споделям отиваш там с грешната насока, човек. Мога да си идваш тук за ден-два. Все пак тук си отраснал. Знаеш ли, винаги съм вярвала, че местата носят спомени. Не просто хората, а самите улици, дърветата, къщите. Те помнят. Помнят всеки звук от детския смях, всяка крачка по прашните пътеки, всяка буря, която е преминала. Тези стени, колкото и да се рушат, колкото и да са погълнати от бурени, носят със себе си историите на всички, които някога са преминали през тях. Но времето не чака никого. Градовете растат, селата угасват и тук в този малък кът на света времето като че ли е спряло. Тишината е станала толкова плътна, че можеш да я усетиш. Но дори в тази тишина има нещо живо, нещо, което не иска да си тръгне, нещо, което се бори да остане. И сега се питам, какво оставяме след себе си? Пустота и забрава? Или може би спомен, който макар и слаб, ще продължи да живее в сърцето на това място? Ало? Ало, стигна ли вече, бе, мал? Сега съм на табелата, почти съм стигнал. Супер, тогава пиши като стигнеш до къщата и внимавай там да не е много обрасло. Сега ще я видя, аз съм си взел тук нещата, пък Юли си е сега на село, така че има кой да помага. Добре тогава. Айде, оставям те и приятно изкарване и внимавайте. Мерси. Айде. Айде, чао, чао. Чао.